Абе, бялата пак се обади. Ма това е другата бяла, по-дългата. Това е моята. Ама аз от снимане не мога да извадим. Бате, това влакно няма начин да скъса. Охо! На пелета, ама от неговите пелети. Да бе, ще не ги пробвате верно. Поне един от вас да потества. Къде са тия пелети? Е там. Сак. В устата. Чакай за инструмент. Стават, аз съм с такива. Да. Няма шанс да падне никога. Правя брижа на зрънче повече. Аз си вземи да ти хрупай. Чакай. Ала с тази въдица вади ли се за една минута рибата, колкото и да го е. Я не мога да сравнявам с дъмната с 0,40 с 0,18. Нека си... Снимаш ли? Да. Ето на Боби. Боби на въдицата. Ма клипчета правим. Моят се върна обратно, бе, с нас